Моята. А? Да. Риба. Уха. Уха. Къде се Будя. Силикон му седя. На твой силикон, брат. Къде пукна? Къде пукна ги, брадаре? Това по-мучо ли пак? Да? Да. Си направо му оплюе, човек. Това е само на тролинг и пал само майката. Значи ще забим. О, брадаре. Направо уникален кемп. Яката мания. О, брат. Истината е тролинг. Гледай за какво става въпрос. Пак парчок голям. Пак парчок голям. Напълни повода. И то по-голямо. Браво. Да, да, не,